Български правни метаморфози, така се нарича книгата, новата книга на професор Иво Христов, който сега е наш гост. Добре дошли. Добре, добре. Ще говорим малко след малко конкретно по тази книга, но виждате, професор Христов, вие дойдохте в студиото и директно попаднахте в разговор по темата за състоянието на изобщо на съдебната система у нас. Това е и една от основните теми в българското общество от доста време насам. За какво е знак това? Има две версии на този отговор. Първата е, че ние сме толкова юридизирано общество, че тези проблеми са, така се каже, плът от плътта на и кръв от кръвта на всеки среден българин. А другото е, че правото няма никакво значение в български социален контекст и то се използва като уръдие, като средство за разчистване на политически и економически опоненти. Аз съм привърженик на второто. Така като гледам, мисля, че повечето хора ще се съгласят с втория вариант. Удивително. Да, много. Да. А сега интересното е и друго, че ето виждате и в момента политическата ситуация в България от няколко дни си разменят гостувания и реплики и министър-председателя, и главния прокурор. Това какво е пак? Война, не просто между институциите или между институциите, различни групировки, олицетворявани от тези хора? Между различни групировки, които използват институциите, които са овладели в хода на нещото известно като български преход, за разчистване на терена и елиминиране на политическия противник, който е икономически и геополитически всякакъв. И той е водевил, го наблюдаваме вече повече от 25-30 години. Той е опакован в високопарни приказки за върховенство на правото, право в общество, гражданско общество и други лабализми, които нямат нищо общо с сърцевината на проблема. Тази епопея е омръзнала на всички, предполагам, дори на участниците в нея. А като гледам страстта, с която се борят, не изглежда да им е много омръзна. Става въпрос не за пари, за много пари. Да, те мотивират. Да, човек да бъде страстен. Да. Както казваше Граучо Маркс, това са моите принципи. Ако не ви харесат, имам и други. Добре, ще се върнем, разбира се, пак към това, но сега за вашата книга, за тези правни метаморфози. Кое ви беше най-интересно в този сюжет? Трябва да призная, че тази книга беше продукт на едно мое нарастващо в годините отначало учудване, след това любопитство, след това интерес, след това вече научна страст. А след това отекченост проблема. Аз съм завършил право, учих право, но винаги съм имал един така широк социален и исторически интерес. Защо България правото не значи нищо? Казвам на съвършено неакадемичен език. Разбира се, за това има много и различни отговори. Аз даже в първата глава съм се занимавал, концентрирал съм точно върху интерпретацията на така наречения проблем. Всъщност много широко разпространено е и даже, за съжаление, са така начините академични среди, че това едва ли не е било проблем на национална психология, на ген, на българи, на тези такъв тип лабализми, които нямат нищо общо с съдържателно отговор на проблема. И аз опитах да направя един структурно-исторически анализ на връзката между, образно казано, правото, юридическите институции и по-широк план държавата като цяло, в последните 120-150 години в така нареченото българско общество и съответната социалната матрица на това общество. И без да навлизам в подробности, да досаждам на публиката, отговорът е следния. Българското общество не е правопригодно. Това не е лошо или добро, това е факт. Просто има правото като основен социален регулатор е характерен по-скоро за така наречената романо-тевтонска Европа. Тоест, Европа е образно казано от Загреба нататък. Тоест, тук на Балканите сме в друга категория. Не само на Балканите, тук влиза и цялата бивша Руска империя и огромна част от останалия свят. Правото просто, това не е лошо или добро. Това е просто социален факт, както има и природни факти, че има земно претегляне. Просто в ареала извън сърцевината на римско-европейския модел, който е наложен в исторически аспект с разпадането на Западната Римска империя, извън този ареал, просто друг тип регулатори определят важните съществените обществени отношения. Юридическия не е сред тях. Проблема, изкривяването на опцията се е получило от това, че след експанзията на западния модел, който е икономически, политически, културен, това число институционален, той налага собствения си модел и на всички останали ареали и, така се каже, изисква от тях
да се държат по същия, начин. Но там се получават именно тези метаморфози, които са интересни, стига да не опират до твоето собствено битие. Те са много интересни да ги гледаш отстрани. Между другото, също и в отвъд спецификата на историческата конкретика, също да речем с Русия и Руската империя. Още като вземете от Карамзин насам да четете, това съвсем не означава, че там не действат други правила. Характерно, ако се концентрираме за българско общество, съвършено накратко, ние много се гордеем с много дългото ни историческо минало, но ние всъщност сме на много младо общество. Младо в какъв смисъл? В директния смисъл. Българска държава е само на 120 години, ние нямаме историческа и държавна традиция при това. На второ място става въпрос за селско общество. Селското общество по определение изключи правото като регулатор. То се базира на родови, роднински, трибалистки, племени, всякакви други регулатори, но не и на правото. И от тук третия момент, който е много важен, ние не сме се създали държавата, тя не е създадена. Буквално ни е донесена, въпреки така опит това да бъде отхвърлено като факт, но той е факт, той е медицински факт. И тази държава идва и бива монтирана, така да се каже, върху тази селска матрица, и част от, така да се каже, от това монтиране е наред със нейните институции, армия, полиция и така нататък, разбира се, и закон, правото. Съвършено накратко, в български исторически контекст за последните 120 години, закон е другото име на държавата. И тъй като държавата, както знаете, отношението към държавата в български социален контекст е отношението на Андрешко, да я вкараме в блатото, той и нейните атрибути, включително и законността, също се явяват, така се каже, наложено, а не изразяващо масов обществен социален интерес. Всъщност след 1989 година при процеса по присъединяването ни към Европейския съюз, на едно от основните изисквания беше това, върховенство на закона, т.е. да няма тези кланови, приятелски, роднински, всякакви връзки, а закона, безличния, безстрастния закон, да решава всичко. Значи това не се е случило дори в сърцевината на правовите общества в Западна Европа и Северна Америка, какво остава за периферията? Това, разбира се, как да го нарека аз, експанзионистично колониално клише, което скрива други неща. Говоря така, защото върховенство на закона, това звучи много хубаво, но няма нищо общо с реалността. Сега, другия проблем, който съвършено наясно трябва да кажем, че в България липсват мощни социални групи, които да привиждат в правото и в закона собствения си интерес. Отвъд определени клики. Да тези социални... Вижте, да речем в контекста на там, където се е възникнало правото общество, действително, като, не като фантасмагория, научна или политологическа, а като социален факт, получило се така, че още матрицата на западноевропейско средновековие, тя е юридическа по своя характер. Докато тук, да речем, още взето са ги набивали на кол или са им режели главите, там е имало такова нещо като иерархично съсловно общество, в което краля просто не може да си позволи на рицари, дори на селянина, просто да, не че не е имал опит, имал и то мащабни, аз говоря за основните принципи, да бъде наложена неговата, така се каже, деспотична воля. Известен е случай как Фридрих Велики, който се опитал да купи място, една нива от един пруски селянин, за да се направи там замък, и пруски селянин го осъдил съда, и Великият Фридрих просто е зачел решението на съда. А това казвате, че това е абсолютизма пруски. В нашите общества не може да се случи. Това не се е случило, не се е случило и няма да се случи. За съжаление. Ние нямаме социалните предпоставки, това се случва. И големия проблем, когато се говорим за правовостта, за закона в българското социално пространство, че не знам защо за това говорят юристи само. А, и политици? Знаете, така, че има партии, на проблема които е, това е проблема е, че всъщност юристите, разбира се, има блестящо изключение, начин българска социология създадена от юристи Дим Виделинганев, но като цяло юристите са социално индиферентни, инфантилни. Те нямат социалната чувствителност, за да разберат, че закона не е универсален регулатор. Че той е продукт на конкретни социално-исторически условия. Те не ги познават. Включително българските такива, по-голямата част казвам. И поради тази причина те си представят закона като някакво едва ли не универсално средство, което е универсално навсякъде. На Марс, на Северния, на Южния полюс. Това просто не е вярно. Това е просто социален контекст. Добре, хайде тогава да се опитаме да разсъждаваме в конкретика сега. Така вече казах, има цели партии, за които промяната в съдебната система, законността, всичко останало е знаме. Точно те го развяват, благодарение на това влизат в парламента, сега понякога с по-малко, друг път с повече гласове. Такъв тип партии на какво разчитат, ако това, което вие казвате, е вярно? Вижте, че... Първо, българските партии с едно изключение, едно и половина изключение, са клики, те не са партии. Тоест, те не представляват обособен обществен интерес. Второ, знам за какво намеквате, става въпрос за политическо представителство на една икономико-политическа групировка, която примерно е овладяла
част от така наречените съдебни институции в най-широки смисъл, също друга групировка, която е овладяла от другата част. Битката между тях е опакована за пред лековатата публика, като битка едва ли не за законност, за премахване на авторитаризма, в случай да речем битката срещу прокуратурата, се представя едва ли не като битка за върховенството на закона. От друга страна, естествено, отговарят по същия начин. Не искам да ви кажа, че тук няма добри и лоши. И ните и другите, какво беше кога Байгани на Маскарини обърнахте. Истината е, че зад този водевил се крият всичко друго, само не интереса за върховенството на закона. Как тогава тази битка ще завърши ли? Според вас няма особено значение кой ще овладее целите механизми? Първо, че няма особено значение, освен че останало тя е геополитическа, чрез техните проксита на терена, директно казвам Русия и щатите на терена. На второ място, разбира се, за огромна част от населението това е проблем, който дълбоко не го вълнува. То е индиферентно, то касае, грубо казано, кои бяха там умни, красиви, кресливи в рамките на жълтопаветниците. А че България има нужда от законност и действително равно прилагане на закона и ефикасни законови институции, това е повече от ясно. Проблемът е, че основните социални агенти, въпреки че парадират с тези лозунги, това им е последна грижа. Да, всъщност аз много пъти съм се питал дали за средностатистическия българин, този, който не е чак толкова изкушен в правно-политически въпроси, е толкова важно кой ще бъде главен прокурор, кой ще бъде шеф на ВКС, кой ще бъде някакъв член на Висшия съдебен съвет. Господин Волгин, въпросът ви е риторичен. Последна грижа му е на средния българин. Той е натикан в миазмите на всекидневното оцеляване, буквално в ускотено животинско, бих казал, съществуване. Аз, например, не видях нито една от българските политически партии, примерно се тръгне от далеч по-важния проблем, който излезе речен с преброяването на населението. Се оказа, че от 9 милиона за 30 години преко сме намалели, сме в момента 5 милиона и половина, но това никой не го така някакси развълнува. Занимаваме се с епидермални, периферни проблеми. Този е един от тях. Така че българинът, така че не е среден българин, разбира се, че тези неща не го вълнуват. Него го вълнува, че действително, ако не дай се Боже опре до съд, по-скоро ще умре една от страните, отколкото да има съдебно решение. Това, тук отговора на това неприятно наблюдение, разбира се, че понеже има такива хора по върховете на съдебната система, в скоби нефелни, за това се стига и до тези проблеми. Да, и обратното е вярно. Значи проблема не е персонален, проблема е системен, но той не опира до съдебната система, защото съдебната система е част от обществената система. Логиката на системата определя логиката на елемента, не обратното. Когато имате един олигархично клептократичен модел, какъвто беше наложен в България през последните 32 години, последното нещо, което би се стремял този модел, е да има ефикасно правосъдие. Грубо казвам, когато крадеш, нямаш интерес да те хванат. А когато поддържиш всичките лостове на властта, естествено ще направиш така, че ти да бъдеш легитимиран по този начин. Още Жозеф Родон го е казал. Наблюдавайки действията на политическите актьори в момента, оставате ли с впечатление, че би могло нещо кардинално да се промени в този модел? Тук не, тук и сега не. Не трябва да бъдем. Знам, че огромна част от населението все още има някакви илюзии, по-скоро малка вече част от населението, но този му модел в този му вид няма да бъде променен в сегашната геополитическа ситуация. Геополитическа, т.е. казвате, че зависим от това, което ще кажат големите актьори. На господарите на света този, директно го кажа, компрадорско периферен олигархичен модел, който е наложен в България, им е изгоден. Дали обаче им е... щеше ли да падне кабинета на Бойко Борисов, ако им беше изгоден? То е демонстрация на това. Просто един компрадорски елит, след като изчерпа своите ресурси, по същия начин беше сменен с друг такъв. Само, разбира се, фасон е различен. Така че просто Борисов отработи своя ресурс и силите, които го монтираха, го елиминираха. А т.е. това, което ще дойде след него, според вас няма да се различава кой знае колко от това, което е било преди? По същество не. Вече външно да. Разбира се, може да сменим персонала, но също е будка филм, който участваме, ще продължава да се снима. Понеже говорим сега за геополитика, направим едно впечатление, буквално преди часове, може би, на министъра на отбраната Стефан Янев, който наскоро беше казал, че няма нужда от допълнителни войски на НАТО, сега говори точно обратното. Той казва, трябва да засилим нашата сигурност, защото случващото се около Украина е много притеснително за сигурността на България. Аз уважавам генерал Янев и ми е ясно, че той е в рамките на много тесни граници, в които трябва да оперира, за да каже едно друго дете, още по-малко да извърши. Също се отнася за българската държава като цяло. Българският така наречен суверенитет никога не е съществувал в последните близо 120 години, а сега пък още по-малко. Ние просто бяхме прехвърлени от съветската зона на военно и политическо и економическо влияние и господство в американската такава. Каквото кажат американците, това ще стане.
Това обаче, което Русия направи в края на миналата година, именно с тези условия, които постави на Съединените щати, за, така, за зоните на влияние, може ли да промени тази траектория? Може ли да промени сферите на влияние? Ако стане въпрос за голяма сделка, в която всъщност това е сделка между Русия, Америка и Китай, това е сложна игра, естествено, пускат се такъв тип пробни балони, доколко, примерно, Америка би дала някакви аванси на Русия в Източна Европа, бившите сателити съветски, срещу отказ от съюза с Китай. Нито едното се случи, нито другото. За съжаление. Тоест, това, което са се разбрали в края на 80-те години, остава всичко факт. Е въпрос на... Въпреки всичко, аз съм привърженик на школата на реал политика, към което речем и Кисинджер. Когато си извоювал нещо с сила, единствения вариант е да го вземеш отново с сила. Единственият такъв блестящо изключение от това е безумието, което свърши късния съветски елит, начало с Горбачов. Без пушка да пукне, да предаде позиция на своя геополитически враг и от центъра на Европа да се изнесе почти до Урал. Такова чудо историята не познава. Тоест няма как да го променим сега в обратен вариант. Обратното може да стане само поради нарушаване на геополитическото равновесие и разместване на силите. Това е единственото, което може да се случи. И накрая да се върнем на края към вашата книга «Българските правни метаморфози». Пак и доста песимистично звучи, че няма да имаме никога върховенство на закона. Няма ли да има такава метаморфоза от общество, което не е привърженик на върховенството на закона, да се метаморфозираме в общество, което е? Да станем като британското или френското? Господин Волгин, всъщност отвъд иронията въпросът ви е много сериозен. Ние първо трябва да станем общество. България не е общество в социологически смисъл на тая дума. Това е всъщност социална каша, от която те първо ще кристализират обособени социални интереси. А могат и никога да не кристализират. Тоест, ако изкристализират, може да заприличаме на онези там общества. Можем и да заприличаме, може и да не заприличаме. Едно от големите илюзии на западния модел, който беше наложен в последните 300 години, е, че всички страни рано или късно или трябва да следват западния модел и да станат като Запада. Прочутата мисъл на Маркс, че в Англия ние виждаме своето бъдеще. А нищо такова не се случва. Света се развива по различен начин. Да, и края на историята не настъпи, както също видя. И слава Богу. Благодаря ви, професор Иво Христов.